говори на неговия истински език, нормалния. Днеска виждаш Били. Били идва с пълна сила. Едно, две, три. Имаме новогодишен подкаст издание, само че да почнем с правилата, може би първо, защото е важно да ги знаете ви. Който каже чуждица пие веднъж, това го слагаме като право. Чакайте, аз защо не се виждам, аз съм тук. Тук ще дойда аз. Не са ходи до туалетна? Който ходи до туалетната пие. Много право. Аз съм играл вече. Да. Да. Който му сходи до туалетната пие. И на Любо не му хареса. Да. Добре. Новогодишно издание на подкаста Свята нощ. Алилуя. Какво се казва на Нова година? Имаме... Тиха нощ. Да пеем ли? Не. Имаме нов човек в компанията. Представи се на момчетата и момичетата. Много мацки нагети. Имаш ли приятелка? Няма. Лечи се. Тия малките ръчички. Сложили сме го във ъгъла на подкаста да му изглеждат по-големи ръцете, че иначе се е такива. Като моица. Представи се на хората. Гледай, има да гледаш. Това е момчето, което ми купи тия чорапи. Бас колко са? Чакай сега. Чакай. Донеси ми бира. Не си ми учил много размера, ама той размера няма значение. Съдейки по ръцете ти. Това е Тошко, нашия нов приятел, който сега ще страда, защото ще го учим на пиянски игри. Ще учим и вас на пиянски игри. Съжалявам, че съм дошъл тук. Ти не съжаляваш и вече. Има време. Още има, да. Ще изиграем 4 пиянски игри. Първата ще е Дженга, след това ще направим една ревърс Дженга, колкото да ви покажем как се играе. Ти ревърс Дженга не знаеш какво, нали? Добре. Ти си нашия, всъщност, в момента ти си нашия средностатистически вюър, само че си на място, пратеник. Да. Си пратеник. Ще играем на 21. Питаме играта с картите ли е? Не. Много ще страдаш, момче. Няма да страдаш. Много Давид страда. Бира си се приготвил? 4 литра. Трябва да викам линейка предварително да я викам. 6 литра има. Че не имаш Airbnb с такива работи. Готвени сме. Ще играем на Towers и на Зарче. На Towers, като казах, и Димо се обърна тук. Ще играем на какво? Димо дойде тук вече пиян, превентивно пиян. Така че на него ще му е най-тежко. Това е уж нормална дженга, само че на почти всяко блокче има написано правило. Ще напиша всичките правила отдолу, със сигурност няма да ги напиша в описанието. Ето, сега това трябва да окътна. Сега това трябва да окътна. Няма да кътва това. Писа. Да, добре. На здраве. Това ще е тежка вечер. Само имам едно, как се казва на български това, имам едно предсказание, ще направя, че този подкаст в края няма да има нищо общо енергията му с тази в началото. Просто ще сме на земята половината от нас. Не вярвам, според мен, той ще е на земята. Той със сигурно ще е на земята. И може би Димо според мен, защото дойде вече пиян, не му се пише, ама според мен просто искаше да предварително да се изкара с някакво оправдание, защото се повръща като се събираме. Не съм повръщал от мега много време, между другото, като замисля. Защото не пиеш с нас толкова много. Как да не пия? Ти не си пил с нас толкова много време. Между другото, аз не съм пил 2 месеца, това е моето оправдание при да видите какво ще се случи с мен. Най-младия от нас в нашата компания да започне... Човека с най-малките ръце почва пръв. Ти започваш пръв, дърпаш нещо и гледаш от другата му страна какво е. Винаги отдолу гледаш. Защото някой има 2 правила. Да, малко... Опа! 3 пъти трябва да пиеш. 3 чуждици. 3 чуждици. Да, малко е. Колко е ще си? Се чака Това това цял живот. Това е един шот. Значи не беше един, ама айде. Това е много субективно сега. Не е много субективно, доста обективно се е. Добре. Какво трябва да е желанието?
Или правилото. Говориш на микрофона. Ти правиш правило каквото искаш. Примерно, когато някой каже нещо или когато някой направи нещо или пие. Трябва да е обвързано с пиене. Аз бих предложил да е някоя токсична дума, защото това е по принцип най-доброто, което може да направим. Примерно, мега токсична дума е не. И примерно казваш, аз ли съм на ход? И някой казва не, защото не си ти на ход. Токсична или паразитна? Можеш паразитна, можеш Искаш го наречеш. каквото искаш. Добре, в София на какво се обръщате? Брат? Бате? Брат май използваме Брат е доста. токсична Да, дума. брат е моя токсична дума, така На че... бате всеки пи. Никой не няма казва да бате. Никога. Кой казват? На брат. Ай, бате, ай. Брат, Все едно брат. не е сложил Добре, на правило така. брат. Добре, от сега нататък, който го каже, пие. Аз на бате щях да се вържа, ама Няма другото- как. Давай ачките си. на здраве. Втория с най-малки ръце. Теглиш, Какво? теглиш 5, за да не пиеш 2 хода. Или пиеш 5 шота. Аз бих пил 5 шота. Да, бе, като си... Да, като ни... То е още в началото на играта, бе. Ама ти трябва да изпълниш сега всичките, човек. Еми, Не се избираш. така ли Много беше? си тъп, бе, човек. Много тъп. Не беше така, май, бе. Така е, така е. Ей, давай. Как фърмната Вече е. е така. Айде, пи. На здраве. Пи. Как е на български такъв, който създава иллюзии в главата? Иллюзионист. Не. Филмар. Да. Даваш на някого да пие от... не. Той за профила във Фейсбук О, да брат. пише нещо. Даваш някой да пише от профила ти във Фейсбук или пиеш 5 Здраве. шота. Ти се вързана с това ли, бе? Ами да, човек, аре, прочети какво пише. Айде, човек. И трябваше да кажеш лице книга, Да. а не думата, която Каза е 2 пъти. Не. Стига глупости. Стига глупости. На Аз кого- не разбрах изобщо какво. Той трябва да даде на някого да му пише от Фейсбук Аха. профила стената. на Да стената. дадем на Давид, да пише на Виктория. Не, само на стената му. Или Или Не, ари пише на Виктория ей. 5 шота ли? 5 шота и тис. И още 2 за чуждици. И 7 още шота. 4 купчета трябва да изтегли, нали? 4! На здраве. Аз мисля, че той ще припадне тая вечер. Променям си мнението, добавям трети човек. Станах ноица хартия. Човек по избор. За залог по избор. Оу! Загубих между другото. Само да кажа, аз губех само, не съм печелил днес. Не, да видя. За колко играете? Са 2 шота игра. Как за два, бе, може да си прехвърлиш всички. Не може да прехвърляш, то са Но добавя. може... Да. Смисъл, ти няма да ми... Каза думата. Смятай колко си тъп. Много добре избрахме. Браво. Не се прехвърлят между другото шотове. Да. Спока, ще добавим още едно правило след малко. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Дайте просто на 1, дете. 2, 3. 1, 2, 3. Колко си предсказуем. Тая дума никога не е казал през живота си. Такъв след 30 пъти пак ще му го Не, кажа. защото той прави. Той дава хартия, нали, ножица и после ще дойде камък. Аз го виждам, ще направи. Вау, извинете. Затова Вероника избра него, не теб. На здраве. Още 2 пъти. Струва си. На здраве. Ще е млада. Да, за разлика от майката. Имаш ми. още 4. Още 3, бе. Да, е още 3. Любо, говори на микрофона. Говори, бе. Минус 1 шот. Браво, бе. Ето не е фейк. Вау. Не е какво? Айде, тръгна тя. Същата работа. На здраве. Ако падне дженгата? 10. Измисляш правило. 10 шота. Измисляш правило. М. Това май беше последното, нали? Да. Думата. Който каже думата да, пие. 1 шот. Добре. Да. Да. Не, Ей, това е само ти. за потвърждение. И той е каза. На здраве. Каза. Казах давай. Добре. Окей.
Не бе, без Зарчо. Без Зарчо. Просто и- Тъй като стане. На здраве. Аз предлагам само една или две такива дженги да изиграем, защото иначе ще умрем. Няма да стигнем до другите игри. Имаме опит с предния ни канал. Тегля само с котре до края на играта. Ами добре. Много гадно. Как го Много гадно фърли. дойде. Като гледам как е месеци, скоро може и да няма да има твой ред. Аз току-що осъзнах, че още не е дошъл мой ред, а са изтеглени 15 купчета. И си пила 15 шота. Мятам Зара, каквото се падне пия. Майка му да еба 4. Твоето любимо число. 4. Между другото каза една от думите. Това ти е любимото число ли, бе? Пах ти тъпото число. Майка му. Сега София ли е? Ще го местим, бе. Да, Тактикс! Ани, виж така. О, и аз пия. Казах чуждица. Не, до устата ми. Здраве. да. Те двамата. На здраве. Здраве. Вече не казвам на здраве всяка грешка един шут. О, това е много гадно Това е правило. гадно с дес, които отдавна играят. М. С Общо нездраве. взето няма да говоря повече. Ти няма, говоря. Смятай. На здраве. О, Смятай. Дъбъл. Double Дъбъл penetration. Майка Айде! ти на здраве. Как ма бедна. На здраве. Ами, май сте жадни, тук всичките. Много са смотани. На здраве. Най-хубавото на това всичкото е, че после можеш да гледаш и да следиш кой си дали се е пил шотове. Знаеш как ще го следи? супер яко е. Нямам търпение. И който не ги е пил, записваш някъде в тефтера и следващия път. Между другото, нека да не сме записвали така шотове. Имаш 20 шота на Само любо, да, следващия. имаш да пиеш 3 шота на следващия път. Айде, кой е наред? Ами аз съм. Без да се поставям, без да поставям ки играем. Аз ли съм, ме? Да. Пи. Какво Какво каза? каза? На здраве. Човек иска да каже. Превъртях играта Ой, тук. Били идва. Били е тук, май. Били барани. Той каза чуждица, Да. питаха го какво каза и той повтори. Тъпа, ма. Че просна всичкото отгоре. Оу, стига е. Тегля само средни, ако има. Не. Аз ли съм? Какво не бе, човек? Какво не? Здраве. Кое не? Кажи не знам. кое не? Имах мисъл, загубих я. Трябва да се приближавам по-близо. Не дей да теглиш средните са, ай! Да теглим средните на Май. Само да кажем, при този епизод реално наехме Airbnb, в което се опитвахме да направим цялото това нещо 2 часа и половина някъде. И след което се отказахме и дойдохме тук. Тук е вкъщи. Вкъщи е хубаво. Тук е най-хубаво. Тази стая помни много пиене и много от пиенето е забравила. Защото няма как да го помниш цялото това пиене. Който е гледал другия канал Пиянски едно време, тук са заснети всички Пада. клипове. Пада. Пада, Леван. Давай. Код било. Ачка пиеш 2 пъти. Каза датата на английски. И ти тук ще го... О, Айде, падай, бе. ти се бори, човек. Айде, тръгна. Айде, отказвай се вече. То се е видяло. Няма как да. На здраве. Не им вярвай, има как да стане, бе. Винаги има как да ти стане, ама... Ако сърцето ти е чисто и вярваш истински силно и пиеш мече, ще стане. Душата на картата. Випчетата. Випче Душата на мече. купчета, вярвай. Випчетата няма ли да те спонсорират вече? Време. Те випчета. Поне да не си плащам за Бягаш да надървяне. вършиш по-добра работа, често. Губена кауза, Димо. Съдим мечета.
Мечета са. Да. Казахте ми випчета. Еми випчета, да. Випчета мечета. Кажете още малко тази дума. Тя не е... Това не е чуждица. Това е името. Това е марката на... Човек, какво? Абревиатура, нали? Давид не е българско име. Ама абревиатура на име. Така е. Евреин мръсен. Ти можеш да го кътиш. Това трябва да се кътне вече. Имате и двамата да пиете. Стига се смятам. Let's go! Изи! Пък е! Човек, дето се смееш свърши толкова вече. силно, идват някакви звукови вълни към колата. Се излучи. Не. 10 шота. 10 шота за момчето и ячката има бая да пие. Хайде. Сега, само да кажа, чуждиците са през цялото време, не е само на дженгата. Така оказахме, но не, след малко. И много важно нещо сега, ще играем още една игра дженга, после обратната дженга, 21, Тауърс и Зарче и най-накрая, който победи на Зарчето, ще правим един турнир, печели награда. Има награда и тази награда ще стои в победителя една година до следващия епизод на Нова година, когато отново ще се съревноваваме за нея. Добре. Наградата е много яка. Да я извадим ли сега? Не. Тя като е във Варна е... Не. Добре дошла. Ти да си му бутал То не е. И няма да говориш и така. Няма да говоря, няма да се мърдам. Трябва да пия 3 пъти. Се недоволен. Катра. Аз съм виновен за 3 пъти, нали? Тошко. Да, искам. Ай, На здраве, да си жив и здрав. и ти. Слушаме. Ви правило. Това си е твоето нещо. Направи правило, Направи го с две ръце. който каже думата не. Добре. Мерси, но... Много си креативен наистина. Много се радвам, Малко че ми така. напомняш на Боян. Колкото На ачка Румен. да си креативен. Шот. На здраве. Аз ли съм, Не. Майката. На здраве. Турбо Добре. клопката. Заложи му капан. Камък, ножица, хартия с залог по избор. Добре, с кого? Не е С- нужно да с говориш тихо. в микрофона в момента, защото е много вдигнат. Ай, момче. Оправи си мастер. За колко шота? За 3. Ама ай да, аз да... Едно от едно. Да, аз да говоря. Не. Ще даде хартия, да знаеш. Дай аз да го водя. На здраве. Ще даде хартия. Много е предвидлив. Може ли аз да говоря? На здраве. Най-странното е, че това е нормален Давид, даже не е по скрипта, така да кажа. Ела да спираем. Ела, чадо. Не мога. Камък ли си мислиш да дадеш? Пия сам. Не, камък ще дадеш, не? Хартия ще дадеш, нали? Вече няма. Люба, какво каза? Дай ножица. Камък ли мислиш да дадеш? Хартия ли мислиш да дадеш? Казай думата. Камък ли... Не. На здраве. Добре, тогава като ти ще определяш всичко, какъв е залога? Не ми задавай въпроси. Сигурно не е помислил, че се пише на И. Чакай, чадо. Преди да започнем. Играем камък, ножица, хартия сега. Сега. Изчакай. Преди да започнем, Сега. трябва да кажеш за колко играем. За 3. За 3. Сигурен ли си? Шота. 3 евро. Готов ли си? Да. Сигурен си. Добре. Ще даде хартия. 1, 2, 3. Как ти ще даде И хартия? колко шота станаха с думите му? Аз ще спи. Добре? Добре ли? Добре. Не. Ама ти сега се опитваш Let's go! отрицателно да говориш, Много смутен. обаче трябва да е положително.
Да. е нужно да си подбираш толкова много от думите. Какво? Разбирате, ма. Какво? Знаете за защо говоря така. Ама ти каза думата. Казах е нужно. Не е казал... Не съм. Пробна. Много си тъп, бе, Саше. Айде! На здраве. Александър е. Така. Здраве. До когото е най-близо дистанционното, пие 3 пъти. Къде е това дистанционно? Ами там някъде. До Тошко. Вече не. Може? Оп, на здраве. На здраве. Опи! Край! Падна. Край! Няма Това беше няма моето. значение. Какво означава, Това е че част падна? от кулата, ти го постави и почна да подпираш. Дали е твоето? Знам, че Дали не. е твоето? Айде. О, това беше много не, тъпо. Добре, мога да пия 5 Лесно. пъти да не е паднала. Пи 8 шота и няма да... Може, Пет. ако изпиеш На 5 шота на X. Това е лесно. Не, екс е И много. каза думата. 4 шота, айде. Защото си мислиш, че е свършила играта. Изпи 4 на екс. 4 на X и връщаме едно от купче и продължаваме играта. По-добре, 4 на екс, колкото 10. Добре, ай. 4 на X. Не съм пил 2 месеца. Съгласен тук. Днес ще Ама пишкат не. за 2 месеца. Ама защо сок си Ама не сок, алкохол. Малко е мършки. Къде е водката? Петя Той не е петя пил ли не месеци и събре? водка пи. Окей. Къде е водката? Водката. Водката ми дай. Водката. Дай ми водката. Къде е водката? Извинявай, водката може ли? Къде е водката? Къде е тази водка? Водката, някой водката. Дай водката, бе. Водката, бе. Къде е водката? Там с 6. Под задника на Любо е 100%. Къде? В задника на. Нали нареждахте там шишета някакви? Аре, бе, нали ги преместихме, майка Ето е водката, чиба. бе. Ето е водката. Я дай водката, бе. Докъде е 4? До тук, примерно. Как не бе, брат? Ами, Тук стига. я Не, налей, още налей, малко, още малко. Как още, Аз казах брат? 5. Аз казах 5, т.е. Ама 4 бе, не 5. Ама 4, бе. защото всички трябва да са на едно мнение. Човек, това бяха с едно 2 шота нормални. Всички трябва да са на едно мнение. Не, Още не. малко. Още малко. Ти си му жена, а твоето мнение не се зачита сега. Ми хареса как София До тук. се сгърчи. Аз със сигурност 4. Айде. Съгласен. Да, 4 са. Еми, тя грешката ти беше... Грешката не струваше беше 4. 10 шота. Стига се Е. обяснява. На здраве. Какво ще го правиш това? Никидидис. Гълта е. Давай. Не, върху мен. Трябва да... Повече от половината е само сокове. Хайде! Какво се правиш, бе? Са ли гавиш, това Какво дори се не е правиш, чиста, бе? не е чиста водка, това дори е. Вкъщи си какво се прави? На здраве. Айде, всичкото О, как излезе! Много гадно му излезе от устата. Ти си едно гледаш брат. порно човек. Абе, ти от кога си толкова отвратителен? Гледай, има ли ги пъкат? Мега гнусен. Ио, това някой като Трябва да жмеш пия нещо. Повече няма да участвам в подкаста. Да ви така починява часа в подкаста. Ай! Те беше да стрим от подкаста. Може ли салфетка? Ти от кога стана толкова отвратителен? Салфетка. Дай легена. Сега ще го катваме той. Ще го направим. Само мога да повтарям само, че са кътни да хората да се чуят. Избирам на кого да махна шотовете. Малко късно го не стигли това. Не на Любо. Опа! Тая дума не На трябваше Любо. да я казвам. Два пъти вече. Лец! Мерси. Не е нагласено. Не беше нагласен, бе. И аз трябва. На здраве. На здраве. На Здраве. здраве. И аз. И аз казах. На здраве, на здраве. Чаша друга ли е? Да, на здраве. Ти въобще си пали водка? Да. Две капки водка. Тук има водка. бе. Демонстративно. Бах ти актьора, човек. Това подкаст ще е много шумен. На здраве. Сега искаш да изпитам някаква вина ли?
Да изпуснеш вина ли? Не пиеш Изпитвам вина ли? Не пиеш 2 хода. Ама тук... О, да изпитвам много. Мърши. Каза число. Не пие, ама все пак. Там пише. Това се умира за езика на Давид. Днеска може да видим Били между Давид ма разбира. Аса. Това е първата игра. Просто не мога да казвам някакви думи. Какво каза? Тук новия тикток. Какво каза Давид? 3 дена с племенника ми и вече разбрах. О, пак пиеш. И разбрах бебешки басъм го. Бебето ли? Добре, колко шота може да пиеш след това? Човек, ти си като племеника ми, брат. Я знам, си за толкова стекала. Говори на неговия истински език, натуралния. Колко шота може да пиеш? Ти подразбиране си звучи така, брат. Подразбиране. По варненски маймундере. Шепек! Ти си оригина. Пиеш. На здраве! Това с кеф ще го Ще изпи. видиш Били. Днеска виждаш Били. Има нещо. Били идва с пълна сила. Спринтира. Тича, момчето, тича. О, Били ми е любимия. Значи, има... Те скача. Първия път, като разбрахме, че той има две личности, бяхме на една нова година в един хотел и само, той е супер сътръстен по принцип. И само чуваме едно момиче идва и вика, Давид танцува гол в фоето. И викаме, кой Давид? Вашия Давид! Към няма как нашия Давид да танцува гол. Той се съблякал гол в фоето на хотела и там има сигурно 3-4 някаква вила, 4-етажна. Хотел. Беше хотел. 4. Човек имаше стаи, беше някъде в Булварна, не беше хотел. Човек влязах през дограмата на някой от прозорците, така дойдох там. Бях трезвен, това не беше хотел. Казаха ми, че не мога да вляза през главния вход. Слушай са, беше хотел. Не, брат. Факт е, Човек не може да вляза през главния вход. Не се напрягайте. Да. спомняш ли си примерно, като беше Не в бяха Габриела пращани с една стая? Да. Да. Тогава си бях, На Габриела. тогава бях гол, защото нека да разкажа историята от моите спомени. И сме само аз и тя, обаче отвънка стаята имаше хора. Въпрос, че аз това нещо го игнорира. Бях достатъчно пиян да го игнорирам. И аз някак си, тя както се гледала в огледалото, мисля, че се гримираш ли нещо подобно. И аз си мисля, че тя нещо се гримираше. Аз май се събляках до нея. Не, ти не май, ти се съблече. Аз съм съблякал, да. Той е направил да Naked Man зад нея, обаче. Зад нея тя е в огледалото и вижда аз ке събличам. Това е true story. Това е roll story. Извинявам се, пия. Факти. Сурово. Да, факти. Не казвам здраве. Казах на здраве. Не. Казах на здраве. Не. Записа ще го кажа, следващия път ще го пия по 2. И тя съм нагримиран, обаче тя ме видя, че съм гол. Да. И тръгна просто да отключва вратата, да бяга явно. Какво може да направи на момиче, което е явно трезвено? Мисля, аз съм Това е проблема, да. Аз съм леща пиян, а тя явно е трезвена. Ама вие сте се целували после, така че не си... Това беше на долния етаж. Това беше на долния етаж, когато съм слязал. Ето го Не. Аз там съм бил по боксерки или нещо подобно. Аре, точката си. Не съм аз. Може. Аре бе, Тоше. Здравей. Тоше моше. Чул с му краче. Играй не си ти, бе. Ко правиш, ей? Си ти. Бам. На здраве. Майката мръсна. Ломбо комбо. Виж това бе. Ай, сигурни ли сте, че сте ви двамата, бе? Опа. Какъв си тъп. Да видя. Стига бе, брат. Стига бе.
Стига бе до теб. Искаш Норхел? Зависим. Свита ти теб. Това е новия прякор. Зависим. Кокаин. Димогена. Кокаина. Айде на здраве. Това е първата игра за вечерта, момчета и София. Имаме 3 игри. Още 3 имаме. С една мини игра. Кой е наред? Кой е наред? Ай, бутай го и пи 10. Не, ачката беше сега. Аз сложех. Хангел! Как ти? Лит Сложи ти отгоре. перче. Аре, бе. Ангел. Там какво беше. Аре, добре. Аре, били барани. Трябва да тегля. Били бара. Букърти. Прави са. Двуногата маймуна. То си има срещу плошни палци. Айде, били. Аре, били. Това е обратна дженга. Гей дженга. Това искате ли да ска гей дженга вече? Един път, брат. Що? Защото казахме... Гей Един дженга? път, брат. Гей е чуждица, така ли? Ами, какво е, брат? Айде, хомо. Технически Гей. българската Гей. това е педерастка. Не, това е обидната дума. Не е обидната, това е Гей си е... Ама ти изкопираш чужди език така. Брат, ти отли... Ай, пин, брат. Пин Не, сега, не се прави. Ай, сега. Ще пие едно за тебе, ама на здраве. Те сокчета там, ай, Да. кога ще пиш чисто, е? Искаш ли да пиеш чист сокчето? Сокче аз се пия, имам си. Така, гей дженга. Обратната дженга се, значи слагаш едно купче от дженгата, както искаш. Може да е така, може да е така, може да е така, се тая. И друг трябва да сложи върху него купче без да падне. Дай му. И така се редуваме, да. И пиеш веднъж заради чужиста. Вече са ачката трябва да пие. Ачка пиш. И когато дженгата бива, Второто е тест, трето вече не е тест. когато дженгата е съборена, пиеш колкото купчета са били наредени, делено на 3. И И изпълняваш това правило. Джинкс. Аз строя първото купче. Окей. Все едно изкуствен интелект му генерира репликите на Давид. Нищо, че не го харесва шефовете. Колко му треперят ръцете. Брат, нула ми треперят ръцете. този подкаст може да харесват вече повече. Не, едва ли. Реално. Трябва си. Вече си част от компанията. Значи става част от компанията, когато почва да нареждаш Давид. Да. Защото всеки преминава през някакви етапи с Давид. Първо е съжаление, Да. после такова разбираш какво всъщност. Между другото, като се замислиш, абсолютно всичките нови хора, които сме вкарали в тази компания, винаги са такива, що само Давид, какво направо Давид? И след 2 седмици Давид е майка ти. Аре, маймундере. Да падни дано. Тук вибрациите много играят. Вибрациите играят. Я се смее тихо. 3, 6, Айде. 8. Дай му. Това са 3 шота за сега. И изпълняваш правилото от последното купче. Което... Хайде, слагаш, Софчо. Така ли бе? Сега ще разбереш. О, не, защо? Няма да разбера. Не, Нека да да се викам смее. много. Айде, дай му. Сега ще разбереш. Майка ми отдура с Целия. нея такава някаква. Не, бутайте масата, мърши. Майка ми този епизод го е слушала само. Оу. Много добре. 3 пъти и... Много добре. За всяка следваща звезда пиеш плюс 3. Звезда. Много добре. Звезда. Да. Звездата. Давайте си първи. На здраве. Йосиф прилича на Йосиф супер Йосиф. много. Йосиф е... Почва с любимата ти буква, Ермалък. Айде, 21. Айде, Айде. чакай. Правилата на играта са... Правилата на хората. Много са тъпи. Правилата на играта са... Почва той, примерно, казва 1, 2, 3 и така нататък по часовниковата стрелка и трябва да стигнем до 21. Като стигнем до 21, всички казваме на здраве и пием веднъж. Който каже 21, измисля правило, което трябва да е към дарено число. Примерно на 15... Майка ти е ба, Давид.
на 15 казваме нещо, или на 15 обръща реда, или 15 прескача, или на 15 ставаш прав. Каквото и да е. Единствените правила в началото на играта са вместо 7 казваш 14 и вместо 14 казваш 7. Това е цялата игра. Ако объркаш нещо, пиеш веднъж, нали? Казваш на здраве, пиеш веднъж и почваме от теб съответно. Ако объркаш от първите правила 7 и 14, пиеш 3 пъти. Добре. Слушайте, Дай му! ако убиеш се... Ако... Аз съм 10 грешни. Чакай малко, бе, брат. Мълчи, бе. Ако объркаш 7 или 14, пиеш 3 пъти. Ако объркаш правило, което ти си казал и ти си направил, пиеш 2 пъти. Добре. Всяко друго е веднъж. 1. Пиеш. Забави се. Който се забави, пие. Ама това беше много малко забавно. Няма значение, пиеш. Забавил се, майката се забави. Аре, да. И казвайте си числата на микрофона. 1, 2, 3. 4. 5. 6, 14. 8, 9, 10. 11. 12. 12, 7. 15, 16. 17. 18. 19. 20. 21. Айде на Айде на здраве. На 21 се пие, ако не сте разбрали, на здраве. И сега измисляш правило. Вече си имаме един били. Добре, някакъв пример да ми дадете. Ти си избираш, ама си избираш. Може да е всичко. 11 и 17. Не, Не, трябва само на едно число. можеш обаче примерно на 11 да кажеш вместо 11 казваме 5. Да. Например. Вместо 11 казвам 17. Добре, окей. Добре. И на 17 казваме... Не може Не. само на едното. Вместо 11 казваме 17. Това е правилото. Два пъти става 17. Да. Окей. Давай. 1. 4. 5. 6. 16, 8. 17. 12. 13. 7, 15. 16, 18. 19. 20. 21. Айде на здраве. На здраве. Играта свършва успешно, когато всяко число си има правило. На 2 казваме. Къде е водката? Казваме Давид е къде. мръсна проститутка. На 2. На 2. Давид е мръсна проститутка. Ух. 1. Давид е мръсна проститутка. 5. 6. 14. 8. 9. 11. Не 11, 17. проститутка така. Мръсна. Гледай колко много сок. Той само сок. Брат, Тут нищо не 50-50 ме. 50-50. Ще зумна на този. Няма сигурно да го едитна, но... Да. 1. Е, мръсна проститутка. 3. 4. 5. 6. Пипи, моето момче. Добре. Пиеш. Колко това? Не бе, един бе. За това бесик правил май. Ама то това е бира, бе, човек. Това не са А. признати един Да, шот. това Виж са, да... На кое обърка? Твърд алкохол е една глътка, но бира, тази чаша е 3 шота максимум. Максимум. И за ваше сведение 3 се показва така, а не така Кой е или това, бе? така. Не бе, така се показва 3. 3 е така. 3 се показва така. Не, 3 е се така. показва. 3 е така, ако си алфа машкар е така. Никакъв шанс. Не. А ако си супер готин е така, да. Е Ей, така. това е най-лейм показването. Никой не показва. Е така се показва най-яко 3. Е така се показва най-яко 3. Как покажеш 3? Ай, ти бахти простутката, е така се Точно показва. се показва. Като курва е така. Е се така са. прочват. Е, заради той Е, така си само прочват показва трите. тебе. Дайте мръсна простутка, нали? Не, дайте мръсна курва. Как би показал 3 по различен? Е така бе, брат. Или така, Не. или Човек, така. ти трябва да си бавно развиваш така да показваш 3. Буквално до преди месец Любо го показваше така. Ама е така, дори не е така. Ами е така. После разбра, че готините момчета правят така и... Леко така. Да. Като 4 малко. Давид е мръсна Но. проститутка. Давид е мръсна проститутка. 4. 5. 6. 11. 7. Не бе, брат, 8. Пиеш. 8. Оф, ето го Давид. Ни каза на здраве. Не бе, каза Сега бе. не каза. Сега вече Пак не каза. Да. Стиго.
Служи се още. О, И кажи на здраве. Давиде. Това буквално е Давид. Тодоре. Да имаме нов човек в компанията и той я подражава Давид. Много е нереално за мен. Смисъл, Прекалено много съвети. Представаш ли си голяма част на населението са като Давид, човек? Какво означава това да объркаш като нормален човек? Виж се пръсти колко са малки. Ай, Давай, казвай. Кажи на здраве. Не! Брат, за трети път. Пипи. Здраве! Да. За трети път. На здраве. Така е. Готините хора. Така е хората без пръст. Давид е мръсна простутка. Ти също е така. Ай, пис. Ай, писа, майка ти е мръсна долу. Майка ти е чивандора, кура. Ох, ще има били днеска със сигурност. То вече има. На здраве. много се радвам Били за гостта от много време. Това е буквално най-якия подарък на му видиш. Не е това, не е от това, от другото страна. Чакай малко. Мале! Ай, на здраве. Има ли хавлит? Ще го целя за шето, е. Не. Бро, хвърли вода на камерата да виде. Ще го дара с Не майка ти паля камера. Ти пи истински алхопи. Добре, ама той кога се напил толкова, бе, човек? Направо го пръскам цял вечер. Не, той само той Пръстам. Има още 2 игри. Виж, колкото повече го рогайте, толкова по-пиен. Да. Той се хранил. Сега е. Сега е. Той се хранил от ругатните. Браво, да видя, затова те харесвам повече, отколкото харесвам Любо. Кажи на здраве поне. Ой, майки ти е. Ще му спукаш. Ще му спукаш хематома. Бе. Кажи на здраве. Шефовете си, Знаеш, че Давид го нокаутираха веднъж пред тази дискотека и от тогава... Най-вероятно. Тогава е такъв. Смисъл, заслужавам се. Да. нямаме право. Да защитавам. Ай, на здраве, не изба майка ти. Ай, то това правил вече. Да, изба майка ти, курва, да изба. Минал давно. Да. А трябва да... Ай, пил, ей. На здраве, майка ти, нева. Затвори се краката, че мирише. Да си жив и здрав, ачка. Така на море ме замерсава, Марно. Пи, моето момче, пи. Едно. Давид е шибана проститутка. Мръсна. На здраве. Дойдете време. Това сокче. Пиши Едно. това сокче да ме бе. Давид е мръсна проститутка. 3. 4. 5. 14. 8. 9. 10. 17. 12. 7. 15. 16. 17. 18. 19. 21. Айде! Дай му! Измисли правило. Къде е майката на ачката? Къде е правилото ти? Къде е майката на ачката? Това ли ще е на кое число? На 19. На 19 питаме къде е майката на ачката. Нямаш какво измисля друго, брат. То ти нямаш капацитет да е. Само майка ти му Да, глава. много е сложно, брат. Да, голямата глава. Хайде, ачката пие. Едно кажи, бе. Едно. Чето. Той играе на друга Кажи едно. Той играе на друга игра. Кажи едно, бе. Едно. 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 Давид е шибана проститутка. Мръсна. Мръсна е. Здраве. Здраве. Ама пи Айде. Ей, сок, пи. На здраве. Сте сокчето, тук си тръгнал. Я да го пробвам. Ачка, готов ли си за втория рун? Съгласен ли си с втория рун? Брат, това е нищо, разбираш? Добре. Сега ще е бе майката. Дай да пи. Айде. Аз да пробвам. На здраве. Айде. Само сок. Айде. Си. Айде да видим втория рун на сока. Брат, това не е... Как ще часо, бе, брат? Готов ли си? А вие Готов ли си, нормални ли Ачка? сте, бе, брат? Готов ли си? Ще го изпиеш А, ли? не, без ръке, без ръке, без ръке, бе. Какво ще го правиш, а ти ще го излееш ли? Ще го изпие ачката. Ще го изпие. Майка ти да е. Давай за да ти направя коктейла. 50 на 50. Това със сигурност не беше
Стоп. Ама той така беше и това. Айде, много го пие. И го пие целия. Как го пие целия. Почвам да съжалявам. Ето. Буквално това пи. Това не е 50, това е 60 сигурно. 50, защото горе е по-широко е. Да. Еми, значи, моето е било 40. Едно. Давид е мръсна проститутка. 4. 5. 7, 14. 3 пъти пиеш, 3 пъти. Пипи, пи уиската, чака. Дерталеца ти да е. Да. Майка ми дева. На Давид техник се измисли огъня. Майка ти измисля огъня, бе. Да бълче си Имам дева. предложение да псувате по-малко, Айде. за да може да става по-нормално. Айде, който псува пие. Да, айде. Ако псуваш, Освен ако не е на Давид майка. да, ако не е в правило, Да. е окей. Обаче Да. ако псуваш без Който правило псува пие. и ако псуваш примерно един път пиеш. Благодаря, Ако че псуваш- TikTok са правили трудно това. Загубите. Ако запсуваш втори път за вечерта, 2 пъти, трети път, 3 пъти и така нататък. Айде. Айде. Добре, е хубаво. Защото съм много тъпи. Едно. Давид е шибана проститутка. Човек. Да, страх. Не, за правило да се разбрах. Шитър! Едно. Давид е мръсна проститутка. 3. 4. 5. 6 да видя. 14. 8. 9. Ами 10. 17. 12. 18. Да, това че Пиеш 3 пъти. Айде, аз ще пия веднъж. На здраве. Аз няма да му пия. Изпи се двата шота. Ще пиеш ли, а? Не, това не е един шот даже. Това не е един шот. Това е половин. Не бе, брат. За него е 2 това даже. О, любов. Ти въобще пиеш ли? Той читва. Мърши. Това ли си? Мършички. Това са от Това е най-широкото отгоре. Това? Едно. Две. Три. Четири. Пет. Пет. Пет, шест. Това няма да се смори от YouTube, да знаеш. Шест. Пет. Това е само третата игра. Искате ли да изключим Давид от играта? Не, как ще го изключиш? Искам да го баним за малко. Да. Да виде, ела и тук до София. До София ела. Не може. Аз ще дойда на твоето място. Четвърти ли е неговия? Айде да го баним. Да види една преспеш, бе. Баннате. Айде. Говори на този микрофон. Добре. Не е добре. Спри микрофона. Спряхме го. Добре, спокойно. Легни си за малко. Повърни набързо да видя. Ще викнем за Тавърс. Добре. Няма време. Ти не играй. Айде, почваме от теб. Едно. Давид е мръсна проститутка. 3. 4. 5. 6. 14. 8. 9. 10. 11. Не, пиеш. О, пиеш на Това е твоето твоето правило. правило. 2 пъти пиеш. Да. Значи цялата чаша. Къде Да. ръката? Здраве. И после пак. Повърни си малко и после пак ще Стига буташ, ще събориш радиатора, е. А добре, Давид сякат не е в играта, мога да псуваме, нали? Не. можем, бе. Не. Пак са брои. Аре, бе,
Майка ти дай баба. Остай микрофона и стига го мърда, бе. Да. Стига мърда го. Хора, има още 2 игри, някак си трябва да ги изкараме. Правя тост. Вдигам се къде. За майките. Ама не, главата ти е изрязана. Идеално. Да видите. Това нормално ли е? Да, Това е нормално. Добре. да види. Мисля, че е време да напуснеш Човек. с линейка. Да викаме ли? Да викаме ли? Чакай. Само да... Добре, story time. Веднъж бяхме точно в тази стая и пихме, може би, 19 вида алкохол, 20. И по едно време Давид излиза, Давид тръгва да се бие с някакъв от отсрещната кооперация. Майка ми казва, Давид тръгва да се бие с някой. Аз излизам и гледам, Давид се е подпрял на нашата кола и така, викам, Давиде, дай да те прибирам. При което тръгваме към тях и Давид просто пада по лице на земята. Аз го обръщам, целия е в кръв. И тръгваме да го влачим с Румчо. Румчо е в къщи. Не. Тихо е в къщи. Тръгваме да го влачим с Тихо. Имам клипче. Аз имам където снимки, в- да. Да, има клипче, където аз съм на тази стена Да. и Давид е на... И Давид казва на червено. На червено, да. Пусни това клипче сега. Дай, Щом кажа. червен. Червен е важно, да. Да. Добре, пян ли си? Така ще пяне. Не обичам се. Айде, да няма телефон. Добре, латка. Йоп, Как си? в червен. 3 милиона червено. Тръгнала червен. Продадено. Какво изпита, бире? Червено продаден. Той беше го продал. О, майче. Ето го. При което отиваме и звъним на Румчо да ни помага. Димо е при Румчо. И излизаме всички и държим Давид с главата надолу. 4 души и от време на време го изтърваме без да искаме по лице. Да. При което отиваме до тях. Няма асансьор до тях. Той живее на кой етаж живееш? На кой етаж живееш? На 5-я? Живее на 5-я етаж. Ние казваме абсурд да го носим до тях. Звъним долу. Слиза Майкъл. Момченцето ни, Давид, момченцето ни. Да, пребияш тата и почва да... При което се обаждаме на 112 и викам, извинявайте, ще трябва една линейка за токсикология и те. Защо? Какво е? И аз викам, едно момче е препил. Какво пи? Всичко. И те, как така всичко? Викам, каквото си помислиш, това е пил. Добре, какво е това? Викам, всичко е тя. Текила, да. Мента, да. Ракия, да. Вино, да. Водка, да. Уиски, да. И тя. Добре, всичко е пил. Пишем, всичко е пил. Идва баща му, гледаш просто разочарован. Викам, няма ли да го приберете, да го занесете до токсикология? Не, аз съм пил една бира. Викам, добре. Идва. Дето бърка в устата. Да. Аз си спомням как точно в тази ситуация линейката взима Давид и Любо. Диди! Може. Погледа само. Нищо му няма. На този, да. Давиде, всичко наред, моето момче. Вижте колко му е голямо челото. Това е чело. Ако искаш чело, имаш го. Любов. Да. Това е цимент, не е чело. Ударите един път край. Да. Ай, лягай. Не мога да видя. Лягай, заспи. Да. Спи малко, Вече сме на игра номер 3.
Всички сме ултра гига пияни. Давид е припаднал някъде там извън кадър. Ами да, ама... Ако не го виждате. Не се вижда. Сега, игра номер 3 се казва Towers. Това е игра, която ние сме си измислили. И как се играе? Трябва ви една химикалка, покривка. Трябва ви със сигурност покривка на масата. За да не се плъзга. Да. Трябва ви едно зарче и чашки, независимо от размера им. Видях. Сега, химикалката се използва да измерите равно разстояние от масата до всяко шотче и между самите шотчета. Трябва да има едно и също. Не сме го играли така до са. Така ще играли. Не. Играли сме го винаги с показалец. Показалец до шота и педя. Брат. Ето е педята. Педята е различна, моята е твоята. Почти еднакви са, може би сантиметър макс да има. Неговите ръкавици... Ръкавици? Добре, това не ви трябва. Така ще игра. Не го слушайте това. Сега, правилата са след... Махни с чашите и махни химикалката. Правилата са следните. Зарчето се слага зад вашите чаши. Зад вашите чаши и се играе по този начин. Трябва така да го ударите зарчето. Да го фликнете. И идеята на зарчето е да попадне в зоната, която е зад чашите на другия. Зоната на комфорт, нека да я наречем. Примерно. Най-често зарчето попада някъде в средата и ако попадне тук зарчето, аз като го бутна, аз си премествам чашите тук. Извън зоната на комфорт. Което ми прави моята зона много по-голяма и съответно много по-лесно за него да сложи. И зоната на комфорт му става толкова голяма, че аз лесно мога да вкарам там. Айде. Играем първо. Ама не, нека да видим кой е първи първо. По-малкото печели. Айде. Винаги по-малкото печели. 4. Ти си първи. Ти си, аз решавам. Не. Ти си първи. Така се разбрахме. Не лъжи. Сега, точките се бърят последния начин. Ако аз го ударя и то падне извън масата, не е точка, но пия. Ако попадне в рамките на поленцето му, каквото е числото на зарчето, той пие толкова пъти. Но винаги е една точка. Са се мести там чашите. Малко по-разширени трябва са. Да. Цяла педя, да. Хубава. Да. И сега, ако аз вкарам в неговата зона на комфорт, да, трябва да видим кое число се е паднало и това трябва да изпие. Но, ако ударя греда, точно. Така ли ще го играем? По лошите правила. Ами винаги така сме го играли. Това са много лоши правила. Не го играйте така. Добре, ще го играем по по-леснени правила. Ако ударим греда е по 2. Да. Добре, айде. Ако е греда по 2, обаче е по 2. Сега го играхме по 6. Да. Ако ударим греда е по 2 спрямо числото, което е отгоре на зоната му на комфорт. Много трудно го обясняваш, брат. Ако са пане 6, 2 по 6, 12. Правилно. Айде, мести сега. Зоната ми на комфорт стана много голяма тук. Още. Не прекалявай сега. Не е толкова голяма. Толкова е. Продължавате да стреляте от същото място, не от тук, от тук. Да. Добре. 4. Сега трябва да изпия 4 шота. И връщаме шотчетата на същото им място. Да. Това е цялата игра? Да. 1-0 е за мен. До колко играем? Трябваше да мятаме зара, за да видим до колко играем. До 3. Хубаво. Айде 3. 1-0 за мен. Речено, сторено. Ти си бе, брат. 4 пъти пиеш. Да, ще ги изпия спокойно. Майкет. Стана ли ти ясна играта? Да. Добре. Ето, педята, голяма е. Кажеш нещо. Добре, да. Аз съм вече официално много... Колко сте пияни от 1 до 10? 6. 6? Да. Аз съм 4 от 10. Аз съм 7 със сигурност. Той е най-интересен. Да. Тук хора са умрели буквално тази вечер, а ние сме на третата игра от 4. Трета от 4. И сега започваме, което 4. Let's go. Да. Чигадно. Чигадно. Заповядай. Да. Да, ами то по принцип... Я ми ги премести, моля да че не стигам до там. И една педя служи, че сме... Не сме се еднакви.
6 пъти пиеш. 6 пъти пиеш. 2-0. Заради той 5. Какво? 2-0. 4. Айде. О, тихо, направо те пръскам на Towers. Трябва да пия 6. Да. Да. Момент. Ама ги изпи тия вътреца и почваш 0. Не, изпи го това дето. Кое да изпия, бе, О, човек? той е виж. празно. Не, Кое да изпия? Има. Изпи го. Здраве. Капката. Капката влиза много на този етап на играта. Капката си... Заради това ме е втория подкаст. Общо да. Спреш. Само да вметнем за хората, които гледат. Ако по принцип играете на Towers, по-хубаво е на широката част на масата, не на дългата, защото така Не, така е много трудно на дългата. Широката е по-балансирана играта. Така Що играем тогава на тая? Защото така се падна. Така. Удобно. Много удобно. Черният ми дроп не е съгласен. Той не е черен вече, той е лилав. Че е ракен. Да. Ракения дроп. Аре, Аз го заведа до тихо. туалет. Аре. Пио, бе! На здраве. Те са само 3 шота, не знаеш. Флашбек. Сега, за последната игра чупим четвърта стена и ви обяснявам малко, докато обработвам подкаста. Осъзнах, че този подкаст е бил пълен хаос и затова ще ви го обясня по този начин. Последната игра се казва Зарче, най-любимата игра на нашата компания. Играем я постоянно от може би 15 години вече. Как се играе? Тя е много подобна на Beer Pong, само че вместо топче за пинг-понг се използва зарче. Кой започва пръв се определя от мятане на зарче на масата, който има по-малкото число, той започва пръв. Когато стреляте, дланта ви трябва да сочи надолу и ръката ви да е затворена и при стрелбата да има парабола, а да не е рязко в чашата на другия и не трябва да преминавате с ръката си границата на масата. Тази игра може да се играе от 2 души един срещу друг, от 4 души по двойки, по тройки, общо взето по 4 брой хора, като всеки един от хората, участващи в играта, си има чаша с вода, а не с това, което пие, защото зарчето много често пада на земята и става леща вътре в чашата. Играта може да се играе и от не 4 брой хора, но си има отделни правила за тая версия. Така, когато мятате, се целите в чашата на другия, но най-често пропускате, защото сте на обаци и оцелвате масата, зарчето изхвърча на някъде и ако не е изхвърчало отстрани на масата, ами в тази зона на масата, в която е противника, той е длъжен да хване зарчето само с една ръка, при то да е паднал на земята. Няма право да използва тялото си и ръката, само ръката. Ако не успее да хване зарчето, пие веднъж и е точка за вас. Ако вие пък пропуснете масата като стреляте, е точка за него и вие пиете веднъж. Единственото изключение, ако се удари в ръбчето на чашата, противника ви трябва да хване зарчето, независимо на коя посока излети. Единствената разлика е ако вкарате в неговата чаша. Тогава пак е една точка, но той пие 3 пъти. Вади зарчето от чашата и го мята на масата. Ако се падне 3, пие още 3 пъти и пак мята зарчето. Ако се падне 3, пак пие 3 пъти и пак мята зарчето и така докато спре да мята 3. Общо не мятайте 3. Ако се падне 1, пие човека, който е започнал пръв играта. Ако се падне 2, пие човека, който е започнал втори играта. Като това са допълнителни пъти пиене над тези 3, които противника ви вече трябва да е изпил. Ако се падне 4 и сте 4, съответно е третия, който е мятал, 5, съответно четвъртия, който е мятал, а на 6 пият всички. Ако играете обаче само 2, този, който е 1 е и 4, този, който е 2 е и 5. Това са правилата на играта, играе се до 9 с 2 точки разлика. Или ако играете турнир, както играем в момента, първия рунд е до 3, втория е до 5, третия е до 7 и финала е до 9. А сега директно към финала, за да ви покажем цяла игра на зарче. Стига си мя.
Това обещах да го изрежа. Сега, дами и господа, Тук съм. финалът на Зарче. И сега Тихомир мята първи за Чакай са. Ти трябва да дойде тук. трофеят, който ще спечелят. Играем до 9. До 9. Да. Ай до 7. До 9 и си пийте шотовете на момента. Да, Ай да. до 7 и За си пием трофей, шотовете за до трофей момента. играйте. 7. Останалите и като... Така, Тихомир мята 3, Защото на мене са Любо много мята какво 4, камери, осветления. по-малкото печели, затова Тихомир е пръв. По-малкото печели, тук. Така. О, Тихомир сам си направи точка, Тихомир. Там, На Да. здраве. останалото. Ужас. Няма ги укътне. Това е като не оцелиш масата, точка за противника. Чакай, нали си пийте шотовете на момента, бе? А, да бе. Кога го изпие? Той. Има го на камера, бе, аутист. Добре. Що трябва да 1-0 за Филип. Тире Любо. Ох, 1-1. Това беше ръбче. И като е ръбче, Като е ръб, трябва да го фани навсякъде. Да. Няма значение къде отиде. няма значение къде Е, излиза. биги Като е ръб, 45 градуса. и то очевидно го хвана. Ръбче беше това. Това, окей, ръбче се води. 2-1 за Здраве. Филип. Филип Любо. И Тихомир без малко да вкара, но не вкара. Но Любо Разлика вкара, от да, 3-1. му го вкара директно. потенцията. И Тихомир мята Зара и се пада 3. Това означава, се че отвояват шотовете. 6 пъти за сега. 6 пъти трябва да пие. Още Ще бе веднъж майка му, ако и още един Мария. път падне Зара. 5. Пет. Нищо не. Значи 6 пъти имаш само да пиеш чихо. 3-1 е. За него. Сега Тихомир мята. Тихомир Ай, стига, бе! нищо. Та ще вземе купата мършата! Но по-добре да направи Тихомир, Както че пак ще винаги. си направи точка. Без такива. Това е добре. Нищо. Добре, да сега нищо не се случва, не си правя точка, просто губят времето. Черна магия. Така, няма точка тук. Едно правило, което не сме споменали, но ако се удари в неговата чаша и дойде от тази страна маста, аз мога да го фана и пак съм аз наред. Но не се е случвало до сега. Нищо. Да, Случва се няма няколко точка пъти. тук, няма нищо тук. Той Зарче е много гадно. Ето го, оплаква се. О, направи точка, защото беше ръб, въпреки че излезе към в неговата посока, е точка за него, защото беше в ръб. Такъв е предстен, като говори. Да. Малкото. Супер Опа, сячка. още една точка за Тихомир. Намери химикал. Химикалка, неграмотен. Добре. Няма да окътнем това. Окей. 3-3 сме между другото. Да. Осъзнаваш ли го? Тихомир Сега ще станем мята, 4-3. Тихомир мята и не прави нищо. За теб обаче. И Let's go, Не baby! прави Като нищо. котка съм, ей! за сега е равно. Бах ти ръба. Тоест, Тихомир само точки с ръбове прави. Не! О, Тихомир не успя да хване Зара Бях готов! и е 4-4 май, нали така? Точно така, 4-4. 4-4-4. На здраве. Гледа ли за изнасиление Стоян, бе? Не. Искрено и лично моля. Кой лопа? Свой лопа. Гледал си! Не беше един път, не беше два пъти, 4 пъти. И също и Попов нищо не прави. Някак си излезе извън. Да. Така, добре, еде. Често се обяснявали, има коментатор за тази работа. Така, има ръбче. 5-4, бейби, идва кулата за мене! За Тихомир. Купата няма, купата може да дойде. До другата година е. О, ръбче. 5-5, бейби. Ръбче, да. Имам бира. Та игра е много силна на Ей, ръбчета. бирата. Си Ай, пи са. Той докосна Зара, нали? Това не е достатъчно, което спи. Да, ма то се е това. Kada не, аз Що? съм пил на това. Как говори, бе? Все едно се е готъл езика. Да, Прави са. глътна му е, ама друго. Прави се, че е пиян да има извинение. Нищо. 6 на 5, нали така? Знам и идва седмицата сега.
И няма Мале, връщане мале, тая купа как ще се изпълзне от ръчичките на Попов? Не В съм момента го е 6 на 5 за мен. Ако вкарам чашата, бия Любо и взимам купата. Оф, Ех, че гадно! вау, колко се надъхваш и нищо не направи. Ех, че гадно! О, 6 на 6. Така ще. Така. Вау. Ай бе, провалих си играта! Толкова близо и толкова далеч всъщност. Нищо не направи. Сега е момента Тихомир да направи точка. Най-накрая. Но няма. О, много мазно! О, Мазно, водолазно го направи това. Да. В ръбчето на масата го удари. Представяте ли си, още бяхме в Airbnb-то, бе? Аз ферен бе, бито Сега не съм бил. 7 на 6 трябва игра до 2 точки разлика. Нищо. Трябва да има 2 точки Ачката разлика. не е бил в Airbnb-то. Ти беше. И сега ако направи точка, Тихомир печели. Давай да приключва тази игра, да ходя с... Аре, Тихомир, вкарай в Няма, точка. Ей. Айде, направи нещо това чипа. За детето си 7 на бе. 7. Да. Цял живот нищо не си сторил, бе. Бах ти. Да храни майкото. Една майка не може да храни, бе. Шви, ако загубиш, Давидът се роди. Ей. Абе, Давидът се роди. дано... Руме. Той ще зачуди кой е по-лошо да види, да измисли. Няма по-лошо да види, той като го гледа, той ще свърши. Така, 8 на 7, ще го гледаш 8 на на 7. видео как го изтърва. Сега Тихомир или трябва да направи точка. Ей, там е. Айде. 8 на 7 за мене. Ай, Ох, оф, че тъпо ме. нищо. Пиеш ли сега? Нищо, абсолютно. Тихо, чашка. Да. Това е, Гледайте и вие, така завършва игра. това е много важен момент. О, пропусна. Няма връщанки назад. Купата 9 на е, 7. както винаги в И мен. Попов Не съм спечели. губил нова година от 5 години, благодаря на майка ми, която е в другата стая. Благодаря на припадналия Давид и припадналата София. Благодаря на двамата, които не са повръщали, но са много пияни и не могат да играят. Благодаря на Тихомир, който е с големия си гръб и беше много слаб. Въпреки големия си гръб и големите си ръце, той не успя да устои на моя напън. Да. И си пъхнах пръста в газа му и чувърках, докато не изпаднаха всичките лайна, които той всъщност на топчета. И победителя тази нова година, естествено съм аз, това не е нагласено по никакъв начин. Не направих този трофей за себе си. Искате ли на нова година да го разиграем пак? На нова година ще го взема трофея, Няма как да стане. ще го взема и ще го развея. И ще го Като натика в газа. истински българин. Ще го развееш. Ти си в лузър бракета за този трофей вече. Добре, няма проблеми. Аз пак ще го взема от твоите гнусни, мазни, дълги ръце. Искате ли да си пожелаем нещо за нова година? Бе? Всеки да си пожелае някакво желание. Айде. Какво си пожелаваш? Ела, кажи какво искаш за новата година! Добре. Ами добре. С това приключваме И тази... криптото да се дигне. И криптото да се дигне. Да. И с това приключваме тази нова година. Ай, чао. Бай.